Здравейте, аз съм Калина, живея с заболяване на Бехтерев от 23 години, в момента съм на 44, значи това е вече близо 20 години. При мен заболяването се откри 15 години след началото, първите симптоми. Ние младите може би не предполагаме, че можем да го имаме, т.е. човек да не може да се наведе, да си обуе чорапите, да си завържи обувките. Тези неща, когато човек ги преодолява всеки ден, може би приема живота по друг начин. Да, действително това много промени живота ми. Радвам се на инициативите на Сдружението. Всъщност ние от самото създаване, това беше най-хубавото, че започнахме с събирания, с общуване помежду си и това ни даде кураж да вървиме напред, да знаем много неща, че можем да си помагаме, че можем да си бъдем полезни. И тези инициативи, както и днескашната инициатива, са с много хубаво мото, което крие за себе си едно послание към всички, независимо дали имат проблем или нямат проблем, просто да се замислиме за това, което може да ни се случи и да вървим напред, разбира се. Не обръщай гръб на болката.